1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Щом се изисква. Гледайте и следващата седмица. Гледвайте ли, казах? Здравейте, скъпи зрители! Днес съм се събудила не на 100, а на 150%, защото е ред на втори брой за лично и практично. Здравей, Емо! Здравей, Хари! Ами, много ми е приятно да се срещнем отново. Също. И изключително много горе от желание да видя какво си ми подготвил днес. Днес съм ми подготвил това, което обещах миналия път. Един много интересен интериор. Заповядай. Благодаря. Ама, Емо! Какво е това и защо сме тук? Това е този стилен интериор, за който говорихме. Определено е доста стилно. Виждам. Да. Не се опитвам да ти изплаша, просто да покажа един етап от изграждането на интериора. Чудесно. Какво ще бъде това тук? Това тук ще е офис, малко по-нетрадиционен. Да. Не е като тези офиси, които сме свикнали да виждаме всеки ден. Разбирам. Сега предлагам да започнем да ми разказваш кое къде ще бъде, какви цветове, какви материали сте избрали. Съгласен? Съгласен, да. Но преди това трябва да свършим една работа, защото майсторите си тръгнаха, за да можем да снимаме. Заповядай. Ти базикаш ли се? Не, сериозен съм. Мерси. Щом се налага, почвам. Е, затова ми плащат. Тия майстори какво правят? Във всяка работа трябва да има желание, чувство, красота, естетика и мразотия. Емо, приключих! О, браво, Хари! Много добре свършена работа. Еми, постарах се. Благодаря ти за задачата. Беше много мило от твоя страна. Както казах, този офис не е като другите офиси. Него няма бюра, но има бар. Бар, какъв алкохолен? Да, бар. Има бар, има кухня. Този бар е разположен по средата, да. А в този край минава, преминава в кухня. На тази цялата стена има рукван, който е като библиотека, която да премине в този край, в врата към банята. Имам още една задачка за теб. О, чудесно! Хайде, готова съм. Пак ми дадоха нелека задача. За първи път фащам подобна машина. Не знам как става, но трябва да бъркам лепило за плочки. Копче, машина, бъркам. Еми, би казала, че е забавно. Тук сме да видим и банята. Тук е душ кабината. Тук е тоалетната. С вградено казанче. И пространството над него го използваме, за да скрием бойлера. Защо ще скриваме бойлера? Ами не е красиво да се вижда бойлер. Така че използваме това пространство, за да го скрием с врати, облицовани с растителност. Еми, добра работа свършихме днес. Къде приятна, къде не чак толкова. Да, така е. Но не сме свършили все още. Ще отидем до офиса да разгледаме 3D проекта, за да придобиеш представа какво точно трябва да се случи тук. Ами добре, мисля да палиме газ. Аз вече имам опит. Да тръгваме. Ще те воза ли? Не, благодаря ти, аз съм с пръхосмукачка. Мик-мик! И ето ни тук, където снимките оживяват. Днес Любо ще ни представи снимките от обекта, на който бяхме, всъщност на грубия строеж, и той ще ни покаже красотата, която трябва да се случи. Която трябва да оживее. Да. Това е разпределението. Помещението е в реални размери, всичко е измерено, вече е направен поглед отгоре. Представяте го пред клиента. Да. Клиента го гледа, одобрява или пък нанася някакви корекции, разбира се, да, с ваше съгласие. И от там нататък вече, ако сте съгласни, и вие, и клиента, започва работата. Започва, да, реалното проектиране на обекта с цветове, форми, материали, докато не стигнем до крайния Изглежда... проект, който е доста впечатляващо, бих казала. Мерси. Като интересното е тези растителности, цветя. Да, това са естествени цветя. Естествени цветя. А това вече тук е мъх. Пана, да.
Това да всъщност не... е едното пано, което ще бъде? Едното пано, да. Това е естествен мъх, скандинавски мъх, който не му трябва никаква поддръжка. Много е мекичко. Просто си живее, да. В... Ама естествен ли е? Естествен, да. Е, абсолютно естествен мъх. Вау. Цветовете са в тъмната гама, за да може да изглежда като бар. Е, виждам, че имате и текстил, но е много интересно подбрано, защото няма нищо общо цветовата гама с това как изглежда целия бар. Да, текстила, това са мострите за него. Това са всъщност двата футюла, зелено и жълто. Това са двата футюла, зелено и жълто. Това ли е всъщност бара, материала? Да, това е камък, технически камък, който използваме за бара. По-лесен за поддръжка от термоплота, изглежда по-добре. Идеята за скриването на бойлера идва от това, че той не е кой знае колко красив и естетичен. Затова решихме да направим тази ниша, в която реално стои бойлера. Но за да не се вижда, слагаме вратички, които облицоваме с тази растителност. И реално те се отварят вратичките. Бойлера може да се ревизира, да се обслужва, но остава скрит. Това беше от нас, скъпи зрители, и от днешния брой на Лично и практично. Ако сте успели да си откраднете някоя идейка, много бихме се радвали. Ако ли пък не, гледайте и следващия път.